Скъпи приятели, продължава нашата разходка на изложението Ваканция и спа 2025. Вече сме във втория ден тук на Интерекспо център в град София. Пред нашата камера сега ви представяме госпожа Десислава Попова, която е управител на хотел Житомир. Здравейте! Здравейте! Много ми е приятно и благодаря за поканата. Как бихте описала вашия хотел с 3 думи? Хотел Житомир е бижуто на Северозапада. Той е най-добрият хотел в нашия регион и най-голямата гордост всъщност за нас е, че през 2024 година сме избрани за един от най-добрите 4-звездни градски хотели в България, което е голямо постижение за нас. А какво прави вашия хотел различен от всички останали в региона? Най-голямия плюс, който аз смятам, че е за нас, е, че просто отношението към клиента е много индивидуално и наистина ние държим на качеството на услугите и всеки един клиент си тръгва изключително доволен от хотела. Каква е вашата целева аудитория? Семейства, бизнес пътници, млади пътешественици? По-скоро бизнес туристи. Хотелът има 2 прекрасни конферентни зали, голяма леглова база, 250 места, 2 ресторанта и към този момент сме насочени към такива корпоративни събития. И не само, разбира се, много семейства с деца предпочитат нашия хотел, за да посетят региона, който е изключително привлекателен. И аз смятам, че наистина Северозападна България трябва да стане една много предпочитана дестинация за българи и не само, както и за всички останали гости от целия свят. Какви туристически атракции предлагате за вашите гости? Всъщност нашия фокус в момента на изложението е да представим хотела и интересните места в близост. Подготвили сме една специална брошура, в която всъщност показваме тези места. На първо място естествено е Белоградчишките скали, които се намират само на 70 км от хотела. След това са всички останали пещери, като Леденика, Магурата, Венеца и всички останали атракции, които са около хотела. Наистина има какво да се види и си заслужава да го посетят всички гости. Това ли препоръчвате на гостите ви, когато отсядат при вас? Да, това предпоръчваме, като всъщност аз наистина, моят призив е към всички гости е, че трябва да обичат България и да просто да опознават всяко едно кътче от нашата страна.